Представи се. Казвам се Иван Манчев. Какъв си по образование? По образование съм кулинар, с висше образование имам икономическо. А по професия? По професия съм менеджер, ако така мога да го кажа, готвач. С какво те свързват хората? С кулинария и с храна. Важно ли ти е какво мислят за теб? Не. Какъв е ароматът на любовта? Хубава подправка. И то прясна. А преди 7 години дали ти е ухаяла на същото? Любовта е вдъхновение. Каква е жената до теб? Отговорна, уникална. С какво те спечели? С добротата си. С нейната взискателност и мисъл. А ти нея? Може би с усмивката си, не знам. С отговорността си. Кой готви вкъщи? Тя. Никой. Твоите родители искаха да станеш? Първо отговорен. Второ да се занимавам с това, което обичам. И накрая моите родители ме насочиха да се занимавам с кулинария. Готвач. Ти какъв искаше да станеш? Шофьор. Достоен човек. Сълзите знак за слабост ли са? Не, не. Би ли направил собствен кулинарен канал? Да, бих направил. Защо не? Защо изведнъж всички станаха кулинарни влогъри? Защото храната е нещо, което всеки я ползва. И всеки човек през храната се удовлетворява и се чувства добре. Трябва ли хора, които не са професионалисти, да пишат книги за готвене? Не. Говориш ли понякога за неща, от които не разбираш? Опитвам се да не говоря. Не. Винаги ли признаваш грешките си? Да. А страховете си? Да. За или против секса на публично място? Против. За или против абортите? За. За или против личните оръжия? Против. За или против гей парадите? За. За или против еврото? За еврото. За или против полуготовата храна? Против. За или против пърженото? За. Кое е солта на живота? Вярата. А черешката на тортата? Също. Храната влияе ли на настроението? Винаги. Коя подправка е най-добрият афродизиак? Макданоса. Макданоса. Най-известният човек, на когото си приготвил храна? Бил Клинтън, на Владимир Путин, на Вили Джонс и на моите семейства. Бил Клинтън, Владимир Путин. Какво най-много обичаш да похапваш? Най-много обичам да похапвам люти чушки. Умирам за тях. Люти чушки. От кого си крал за наяд? От всички мои колеги. От най-добрите. На какъв плод би оприличил женското тяло? На ананас. На праскова. Ял ли си лобут? О, много. Ял съм от мама и татко. Как се прави циганска баница? Това е филийка с червен пипер, черен пипер, намазана соль. Много е вкусна. Циганска баница се прави с една хубава филия, след което я поръсваме с червен пипер и олио. Бърза рецепта за постни сърмички. Уникална. Орис, моркови, лук, джоджан задължително, зехтин. Малко чесън, завивате ги, след това отгоре на домач, става уникално. Задушаваме лука, след което слагаме ориз, след това слагаме морко, слагаме домат, слагаме малко джоджан, след това слагаме хубав зеленчуков бульон, малко хубав зехтин, олио или каквото имате, след което правите, задушавайки ориза, след това завивате сърмите, отгоре малко чесън, домат, малко бульон, слагате в тенджерата, чинията отгоре и сърмите са готови. Гръцка или турска баклава? Гръцка. Гръцка. Печен боб в гарне или в тава? Гарне, гарне. Манджа сгрозди ли е българската политика? Манджурляк. Гласуваш ли? Задължително. Това е правото ти на воля и глас. Нямам пропуснат избор. Какво се промени в България в последните 20 години? Най-хубавото нещо, че влезем в Европейски съюз. Не припознахме всичко от Европейски съюз, просто някои от нещата. А какво ти се искаше, а не се промени? Искаше ми се да бъдем по-отговорни и да работим по стандарти, по системи, защото без стандарт, без система, която да управлява процесите, няма развитие. Трябва ли да се обединят старо и ново в политиката? Без осъзнатото старо не може да има ново, така че задължително трябва да има припокриване в двете посоки. За какво се сещаш, като чуеш господари на ефира? За обективност. Липсваме ли ти в ефир? Да. Какво би казал за тези, които не ни допускат в ефир? Да помислят, защото без такъв формат не би имало развитие. Защото когато човек не чува или си мисли, че всичко знае, тогава винаги бърка. На кого би връчил златен скункс? На Кирил Петков. Ще отпразнуваш ли 20-тия ни рожден ден с нас? Да, ако ме поканите. Да те каним ли след още 20 години? Стига да съм жив и здрав, ме поканете, ще бъда с удоволствие тук. Само не знам колко как ще изглеждам, но това не е най-важното нещо. Пожелай ни нещо. Да бъдете такива, каквито сте, да правите това, което винаги сте правили, да бъдете обективни, да бъдете вдъхновяващи, защото без вас наистина за мен скотя ефира. А сега пожелай нещо на зрителите на господарите. Бих ви пожелал изключително много здраве, изключително много трудолюбие и работа в следващата година. Пожелавам да са здрави, да са щастливи, че без любов няма развитие, без вярване в това, което правим, няма развитие. И най-важното нещо, че всичко зависи от нас. Пожелавам само здраве, успех и най-вече любов.